Светослав Петров е новият старши треньор на Етър и от днес започва работа начело на виолетовите. Наставникът бе представен на футболистите от председателят на управителния съвет на клуба Диан Куздов и води първата си тренировка начело на болярите. Светослав Петров бе представен официално на пресконференция днес, когато и направи първото си изявление пред медиите. Обади ми се господин Куздов, мисля, че беше в събота вечерта или в петък вечерта. Проведохме така доста дълъг разговор. На другия ден се видяхме в Търново. В петък вечерта беше, на другия ден се видяхме в Търново и така. Общо взето така се стигна до всичко. Вече ориентирахте ли се в обстановката и знаем, че гледахте последния матч в Кърджали. Цяло колко матча сте изгледали на Етър видео и въобще каква е представата към моментното състояние? Доста мачове изгледах, освен мача с Арда на живо. Гледах мачовете и с Пирин, и с Черноморе. Имам представа, така че надявам се, че няма да имаме много контузени футболисти и ще успеем в краткото време, което имаме до мача с Хебър, да запозная футболистите с идеите, които имам генерално като развитие на отбора генерално в футбола и конкретно за предстоящия противник. Надявам се да се получи един добър матч и най-важното да извлечем позитивен резултат от него. Още един въпрос задам. Ще дам възможност на вас за въпроси. Споменахте футболистите, на какво принцип държите и ще държите, какво ще изисквате от футболистите? Какъв е вашия метод на работа с играчите? Моя метод е, аз обичам да имам близка дистанция с футболистите, но за съжаление границата е много тънка и така много голяма част от българските футболисти не осъзнават кога се държиш добре и кога се опитват да се качат на главата на треньорите. За мен най-важното е отборната игра и отборната дисциплина и най-вече тактическата дисциплина, защото не мисля, че тук в нашия отбор разполагаме с футболисти, които могат да решат изхода на който и да било матч. И ако ние не стоим добре като отбор в едната или другата фаза и във всяка една минута от матча, ще ни бъде много трудно да постигнем каквито и да било резултати и добри игри. Така че основното, върху което винаги съм акцентирал, е отборната игра и тактическата дисциплина по време на матча. Светослав Петров е роден на 18 февруари 1978 година в Добрич. Дългогодишен полузащитник с над 300 мача в кариерата си. Играл е и в националния отбор. Бил е помощник-треньор в ЦСКА, Ботев Пловдив и Локо София. Треньор и директор в Добруджа, директор в Берое. За последно до май месец тази година бе старши треньор в елита на Септември София.